Днес за първи път ще седне на седалките на стадион Христо Ботев – Пловдив. Това е игрището, което искам да посетя още от създаването му. И точно днес имам този шанс, защото ще гледаме как Ботев – Пловдив ще се изправи срещу Арда Кърджали. Но кой от тях ще спечели мача? Останете до края на видеото, за да разберете. А сега да започваме! Беше юнска вечер. Тъкмо приключвам училище и веднага се насочвам към стадиона. Най-близко до там спира автобус 44. Айде хора, върви към стадиона. Сега тука да оцеля някоя десятка или 36-ца ще е много яко, ама май няма да стане. Което означава, че ще си ходя пеша до Христо Ботев. Мачът започва след 2 минути, аз вижте къде съм. Но после някакво да направя, защото трябва да свършам 6.50 и е малко гадничко. Оле, хора, вече се чува как пеят. Аз още не знам къде съм. Дори не знам къде е вход Д, че да отивам там. Ето го стадион Христо Ботев. Сега ще ви го пусна на ултразум да го видите, защото бързам мега бързо. След малко чудене и питане, най-после намерих къде е нашия вход. Веднага сядам на пейките и виждам първата дуспа от Арда. В момента видяхме едно уникално спасяване от страна на Ботев. Ето ги и техните фенове, които подкрепят своя отбор. Пред мен се намира и агитката, която подкрепя домакините. Чак им се чудя как пеят в толкова добър синхрон. Ако все още гледате това видео, мисля, че сега е идеалният момент да се абонирате за канала ми с камбанка, ако все още не сте. А сега, нека да погледаме играта на Ботев.
така, ето че по този неприятен начин Авда Кърджали вкараха първия гол на Ботев Пловдив. Кажа, че съм доволен от мача, макар че Ботев можеха да се представят малко по-добре. Ако имате дори една минутка от вашето време, може да споделите вашето мнение за мача долу в коментарите. Благодаря ви, че за пореден път избрахте да ме гледате. Аз бях Яни, чао и до следващия път!